Съчетавате ли с Христа? Съчетаваме се. И вярвате ли в Него? Вярваме. Айде сега. Дайте тук кръстата. Вярвам в един Бог Отец, Вседържател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлината от светлина, Бог истинен, от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Света и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна и третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една света, Вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живота, бъдещият век. Амин. Съчетахте с Христа? Съчетаваме се. И поклоните му се. Кажете, покланяме се на Отца. Покланяме се на Отца И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска с пътят всички човеци, да се надопознан истината сега и винаги и във веки веков. Амин. Бъди, Господи Боже наш, призови рабинята си Мария за светото просвещение и удостоя с тая велика благодат на светото Твое кръщение с милния ветхостта, обнови я за животната ребере чедо на тяло, а чедо на Твоето царство. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Смерть на Господа да се помолим. Господи, помилуй за мира от Тебе и за спасението на нашите души, на Господа да се помолим. За този свят храм и за уния, които влизат в него с вяра. Благоговение и страх Божий на Господа да се помолим, за да се освети и тази вода. Чрез силата, действието и силата на Светия Дух, на Господа да се помолим, за да изсипват на избавлението и благословението и Йорданово на Господа да се помолим. За тази, която престъпва всякото просвещение, и за спасението й на Господа да се помолим, за да може тя да запази облекото на кръщението и обручението с Духа, чисто и непорочно страшния ден на Христа, нашия Бог, на Господа да се помолим, за да бъде тази вода за нея, барено обновлението, за опрощение на греховете и дреха на нетлението, на Господа да се помолим. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме думи достатъчни да възприем Твоите чудеса. Сам Ти, човек, люби и Цар, със светия Твой, и отсвети тази вода, да се кручат познание на Твоя кръст, че врежда си сили познание на